Заекът. Басня от Езоп. Веднъж лъвът се натъкнал на един заек, който спял дълбоко. И тък му да го сграбчи и изяде. Наблизо притичал бързо голям елен. Лъвът скочил да го догони, а заекът се събудил от шума и избягал. Лъвът тичал след елена, но не успял да го настигне и затова се върнал да изяде заека. Но той отдавна бил далече. Тогава си казал: така ми се пада, щом захвърлих това, което ми беше в ръцете. А хукнах да гоня нещо, което нямаше как да хвана. Поуката: който гони празни надежди и силите си разпилява, ще му остане само да съжалява.